приятели! Готови сме да дадем старта на предаването. А вие, готови ли сте да бъдете наши зрители? Ако отговорът е да, няма сила на земята, която да ни спре. Имаме се цели 30 минути само за нас и за Изворчен. Това ни дава кураж да вървим напред. И да осигуряваме популярност на талантливите деца в България. Време е за изявата на първата ни участничка за днес. Виктория от формация Куклици, град Пловдив. Изворче продължава. Което означава, че продължават и фолклорните изпълнения. Във всеки брой на предаването те са с дозини. Защото Изворче е единственото по рода си телевизионно предаване за български фолклор, изпълняван от деца. Хайде да се порадваме на таланта на ето тези деца. Представяме ви формация Хераклея от град Петрич. Мазе, но море, ти зава. Мазе, цвете, права, мазе, но море, юга.
този брой на предаването ще отделим специално време за представянето на две от младите надежди на България. Двете близначки Дарена Светослава и Мария Десислава. Двете са ученички в СОУ Емилиан Станев в Велико Търново. Техен преподавател по акордеон е господин Станимир Демирев. Дарена и Мария са медалистки от четвъртото издание на световния шампионат по фолклор World Folk. Бяха оценявани от Международна комисия с председател професор Николай Кравцов от Санкт-Петербург. Професор Кравцов е сред големите имена в областта на музиката и иноватор в изобретяването на акордеонната клавиатура.
броя на извърче ще ви припомним. Загадката от месец юни. Ако сте добри по история, няма да срещнете затруднения с юнския въпрос. В коя четирите крепости е столица на Второто българско царство? Под точка А – крепостта Червен. Под точка Б – крепостта Царевец. Под точка В – Хисарска крепост. Под точка Г – крепостта на Носка Лякра. Имате 4 варианта, между които да избирате. А, Б, В или Г. Изберете вие. Когато вземете решение, пишете или не се обадете. Адресът ни е град Велико Търново, пощенски код 5004, пощенска кутия 27 за детско фолклорно предаване и изворче. Телефонът на предаването е 062-62-34-64. Имейлът ни е изворчето@abv.bg. И не забравяйте за крайния срок. Той е до края на месец юни. Следващите минути от предаването са посветени специално за представянето на Тимана Мирчева. Тя е ученичка в Националното музикално училище Любомир Пипков в София. След успешното си представяне в Балканския шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода, Димана получи покана и взе участие в Световния шампионат по фолклор World Folk. И завоюва сребърен медал. Пожелаваме и още много-много успехи. И професионално утвърждаване.
Тракия, девети мабра кя, мамо, горски арами, а моя десети мамо, върли садия. Ето ни непосредствено преди финала на предаването. Днес извърче ще завърши танц. Препоръчваме ви да видите и него. И следващия път пак да бъдете с нас. До следващата седмица, приятели!